Каузата Ходенето е модерно, която правите съвместно с модна агенция Визаж, Столична община. Разкажи ни повече за нея. Това е една кауза, която ние замислиме много отдавна. Каузата е между агенция Визаж и Столична община с едно послание към младите хора да се движат, да ходят повече пеша. Първо, защото е здравословно. Знаете, че ходенето е модерно. Това е нашият слоган. Второ, защото нашия град София, първо, е много красив, а и второ, за по-чист въздух, за по-здравословен начин на живот към младите хора. Затова призоваваме не само младите хора, дори и всички хора в София да се движат повече пеша. В рамките на проекта ще се случи нещо много интересно. Разкажи ни за него. Ами в рамките, това е един проект, който тече вече от един месец. Може би сте забелязали, доста известни инфлуенсъри призовават към този начин на живот и че ходенето е модерно. Разбира се, по този повод съвместно с Samsung и Just Cavalli, които специално гостуват в България, правим един много голям ивент, едно много голямо шоу. Ще пее Михайла Филева, ще приключи с Васил Найденов и, разбира се, черешката на тортата, основата на събитието, ще е ревюто на Just Cavalli, което е насочено много към младите хора и новия начин на живот, по-различен начин на живот. Също така, това, което е най-важното, че тук е и главният дизайнер на Just Cavalli. И наистина днес младите хора в центъра на НДК, на самите фонтани, както виждате, сме изградили разкошна, огромна сцена. Ще могат да видят един страхотен спектакъл и ще видят колекцията Just Cavalli 2024 година, лято, пролет-лято, която до момента не е показвана. И така, очакваме всички вие да дойдете, защото ходенето е модерно.